Общински съвет Тунджа на последното си заседание за 2022 година определи размера на таксата за битови отпадъци за 2023 година. Размерът на такса смет за физически и юридически лица се определя от предложенията на кметовете и кметските наместници за кратността и броя на съдовете във всяко от населените места на общината. В някои от селата на община Тунджа чрез таксата за битови отпадъци са осигурени щатни бройки за почистване на населените места.